Днес ще си поговорим за молитвата. И какво по-точно означава това да дойдеш пред Господа с списъкът си с нужди. Целта на списъкът, който си прави всяка една домакиня в къщи, е всъщност да не забрави нещо, за да не ходи няколко пъти до магазина. А в моментите, в които ние идваме с нашите списъци с нужди при Господа, всъщност това ограничава времето ни с Него. Защо? Защото когато ти и аз изготвим списъците си дълги километри с нашите нужди и ги напишем, всъщност домакинския списък съкращава времето ти на ходене до магазина, пътите, в които ти ще посетиш магазина. А когато ти изготвиш списък с нуждите си, когато ти изготвиш списък за какво точно да се помолиш, защо комуникираш с Бога, точно този списък означава, че съкращава пътите, в които ти ще застанеш пред Бога. Затова днес те насърчавам да скъсаш всеки един списък с нужди. Защото ясно Исус демонстрира, че списъкът с нужди не е правилно стоене пред Бога. В момента, в който той влезна в храма с бич и разбута всички сергии и се обърна към продаващите и купуващите и каза: моя дом ще се нарече дом на молитва, а не разбойнически вертеп. Което означава, че всеки списък с нужда, настоящите в двора продавачи, всеки списък с нужда те държи единствено и само да стоиш в двора на храма, но никога не те допуска да влезнеш по-навътре. Затова днес те насърчавам да скъсаш всеки един списък с нужди и да оставиш всъщност домът на Бога да бъде дом на молитва, а не разбойнически вертеп. От теб зависи.